Ами добре дошла в Джуджи Тест. Благодаря. Още малко ще те помъча. Всъщност няма да те помъча. Започвам веднага с въпросите. Как се представяш пред хората? Розбърг, Елена. Само толкова. Не искаш да направиш добро впечатление, пример. Ти правиш, не? Да. Добре, прясно и седен сок или вино? Вино. Харесва ми. Рок или блуз? Рок. Тук беше, да, излишен този въпрос. Не, не. Да, да, добре. Кафе добре. Или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Салата. Паста. Паста. Добре. Италианска. Може, паста с салата става. Добре. Коя храна не би яла никога? И въобще има ли такава? Не. Няма. Спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Аз се представя. Не ми отговаря политкоректно. Не, наистина много с кеф от движението. Е, дивана харесвам, нашия за смяна. Роман или филм? Роман. Късмет или много работа? Е, късмет. Е, ти си първата, която отговаряш точно така, както аз мисля. Значи късмета за мен е абсолютно най-важното и преди всичко. Абсолютно преди всичко. Стига с тая работа. Стига с тая работа. Не, то пак може да работиш. Въпросът е, че трябва да имаш преди всичко късмет. Ох, много съм доволна. Вече издържа теста, да. Така, лидер или последовател? Лидер. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? Промяна. Много хора се страхуват от промяната. Аз тук напоследък всичките ми гости обаче казват, че искат промяна, което е интересно, че явно някаква трансформация тече. Да, да. Любима част от денонощието? 5 след обед има един момент, който деня не е свършил, а нощта обещава. С хубава музика, страхотна. Да. Би ли живяла на Марс? Да живея? Не, бих го посетила така с удоволствие. Може, бих понаминала. Е какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ах, майка. Ще го сготвиш. Не, гадно. Не знам. Ще си седи там. Да. Можеш ли да плачеш под вода? Не съм пробвала, ама... Стопа, не. То е едното вода и другото вода. И любимия ми последен въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си пожелаеш да ти сбъдне? Детето и мъжем да са здрави, и цялото семейство, и всички сме здрави. Не да живеем вечно, ама да живеем до една прилична, така завидна, дълбока старост, в хубава физическа форма. И с удоволствие. По света. Да, с удоволствие. Това е първото, а второто? Първото желание. Еми, второто е по-глобално. Света да не изтъпява тотално, защото нещата не са тръгнали много на добре. Да има мир и наистина тези деца се лашкат разни. От едната част на махалото до другата. Да се успокоят. Да, и да се нахранят хората. То е брутално. Има хора, които мизерстват зловещо. А пък на други места се хвърля. Се вземе в ръце. И... Трудно ще стане, защото докато има хора, според мен, ще има и войни, ще има и лоши неща. Няма, това е заложено в човешката природа. Ама това е един разговор. Да, ама говорим за златна рибка. А третото желание? Не си ми го казала. Третото желание? Да има музика. Хубава. Да. Хубава хармония, да. Хубави интервюта и да слушаме повече радио. Ми благодаря ти, аз спечелим още тук на третия, четвърти въпрос вече. Радвам се, помна, с италианската така, паста. Така че, извиното. Така че да, мина успешно Джуджи теста. И още веднъж искам да ти благодаря, че ми беше днес гост, че отделил от времето си и ще те слушам и ще те гледам и в рубриката, която правиш, и въобще с голямо удоволствие ще благодаря, го правя. Благодаря, беше очарователно, наистина. Благодаря. Супер весело и приятно. Благодаря. Успех, Джуджи. До нови срещи. Благодаря. We'll be right back.